Здравейте от мен, аз съм Никол, днес е 11 февруари. На този ден, през 660 година преди новата ера, първият японски император се възкача на престола. Денят се определя като начало на японската държава и се чества като национален празник. През 1809 година американецът Робърт Фултън патентова парахода. През 1826 година е основан Лондонския университетски колеж. През 1869 година в Канада се състои последната публична екзекуция. През 1922 година канадецът Фредерик Грант Бантинг обявява откриването на инсулина. През 1975 година Маргарет Тачър става първата жена, избрана за лидер на консервативната партия на Великобритания. През 2007 година чрез референдум в Португалия е легализиран аборта през първите 10 седмици от бременността. През 1847 година е роден американският изобретател Томас Едисън. През 1962 година е родена американската певица Шерил Кроу. През 1969 година е родена американската актриса Дженифър Анистън. През 1977 година е роден американският музикант Майк Шинода. През 1981 година е родена американската певица Кели Роланд. През 1992 година е роден американският актьор Тейлър Лаутнер. През 1650 година е починал френският математик Рене Декарт. През 1999 година е починал българският актьор Стоян Гъдев. През 2012 година е починала американската певица Уитни Хюстън.